В емисията ще видите. Министърът на околната среда Ивелина Василева инспектира строежа на канализацията в село Маринка. Расте броят на недоносените бебета в Бургаска област. Ислямска държава пое отговорността за атаката в Орландо. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Наталия Ведисян. Министърът на околната среда и водите Ивелина Василева инспектира дейностите по изграждане на канализация и пречиствателна станция в село Маринка. Проектът е изпълнен на 90%, като до 20 дни се очаква да бъдат завършени и последните домови отклонения. Канализацията е дълго чакана от жителите на село Маринка. Години наред домакинствата използваха септични ями, като трябваше да плащат по 50 лева на месец за тяхното почистване. Това е голяма работа. Имам две къщи, две тоалетни, две бани, вода, селото е водоснабдено добре, всичко е нормално. Даже чакам кмета да му целуна ръка. От колко години живеете тук? Дядо ми заселил това село, 9-та година. Ето къщата голямата, там беше моя. Тук съм роден, тук живея и тук чакам смъртта си. В момента тече изграждането на последните домови отклонения на канализацията в селото. Напълно завършена и работеща обаче е пречиствателната станция, която е модерно технологично съоръжение. Тя е снабдена с екостъпало и вторичен утаител, като водата ще постъпва в контактен резервуар за хлорна дезинфекция, а оттам, вече пречистена, ще се излива в река Маринка. Може би сме първите, които имаме и канализация действаща и пречиствателно успоредно, синхронизирани заедно, за да може да нямаме еко проблеми. Освен с пречистването на фекалните води, ще решим проблема и с наводненията, защото тук при 3 години имаше сериозно наводнение. Наложи да препроектираме тази защитна бетонна стена, е изградена допълнително, защото когато беше наводнението в Маринка, тук плувахме във вода. Според министър Василева, инвестицията за проекта, който се финансира най-вече от предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда, е много важна, тъй като е нагледен пример за успешна колаборация между държава и местна власт. Специално това, което реализирахме заедно с общината в Маринка, според мен е един добър пример, който трябва да се мултиплицира, защото средствата са ограничени. Допълването на държавно финансиране с заделянето на общински средства се оказва един добър модел, който може да се приложи на други места. По време на посещението стана ясно, че само за последните 3 месеца в село Маринка са издадени разрешителни за строителството на нови 20 къщи. Това, по думите на министър Василева, показва, че по-добрият стандарт на живот ще привлече нови хора в селото. Тревожно увеличение на броя недоносени новородени бебета регистрират неонатолозите в университетска болница Дева Мария Бургас. Причината – висок ръст на инфекции при родилките. В момента в интензивния сектор на отделението по неонатология се грижат за 10 преждевременно родени бебета. Повечето от тях са с най-низките степени на недоносеност – трета и четвърта. Най-малкото бебе, което в момента отглеждаме, е родено 750 грама. Имаме още едно детенце, което е родено 800 грама и двете деца са в сравнително стабилно състояние и двете деца провеждат комплексно лечение с апаратна вентилация. Според специалисти, основната причина за преждевременното раждане се оказват вагиналните инфекции при бременните жени. Здравната просвета на жените, по мое мнение и по мнение на повечето колеги, неонатолози, остава на заден план. От УМБАЛ Дева Мария отправят препоръки към бъдещите родилки с цел опазване както на тяхното здраве, така и на плода. Да спазват и ти много добър хигиенен режим. Да посещават женска консултация адекватно. Да бъдат достатъчно доверчиви към колегите лекари, акушерки, гинеколози.
Отделението по неонатология в УМБАЛ Дева Мария е единственото в Югоизточна България, в което могат да се лекуват бебета с висока степен на недоносеност. Това се дължи както на високият професионализъм от страна на лекарите, така и на модерната апаратура, с която разполага медицинското заведение. Рецептите за лекарства ще станат електронни най-рано през 2018 година. Това предвижда план на правителството за отворено управление. Тогава ще има и работещ софтуер за издаване на електронни направления за прегледи при лекар-специалист. Новата система с електронни документи в здравеопазването трябва да е готова още до година. Това обаче няма да стане заради отложеното издаване на лични карти с чип, гласи неофициалното обяснение. Електронният идентификатор в чипа на документите трябва да служи за вход до електронните здравни документи, заедно с пръстовите отпечатъци на пациента. Въвеждането на електронни направления и рецепти трябва да намали времето за издаване на документи и съответно опашките пред лекарските кабинети, се казва в плана на правителството. Освен това, ще има по-добър контрол върху харченето на парите за здравеопазване. 70 души са обучени за водни спасители от началото на годината от Български Червен кръст. Интересът към професията расте всяка година, коментираха пред камерата на канал, но е директорът на БЧК Бургас Виолета Радева и старши спасителя Веселин Илиев. Летният сезон вече стартира и в по-хубавите дни бургаския плаж се пълни с туристи. 34-ма спасители ще бъдат на своите постове, за да бъде спокоен и безопасен денят на плажуващите. Желаещи има, но за местата са твърде малко да ги поемем всичките при нас. А какви са заплатите? Еми, заплатата сме се договорили 30 лева е надника за 8 часа, ако спасителя е само на поста е 40 лева. Професията воден спасител става все по-привлекателна, каза директорът на областната организация на БЧК Виолета Радева. Засилен интерес от страна на стопаните на водните площи. Непрекъснато се обръщат към организацията и предлагат съответно заплащане и битово настаняване за спасителите, за които желаят да работят. Ние сме при така оформена група от 10 човека, сме готови да стартираме нов курс, за да има целогодишно, за да може наистина да отговорим на необходимостите по Българското Черноморие. Колкото и добре обучени да са спасителите на плажа, отговорността за живота и здравето ни е в нашите ръце. Първо е необходимо да сме информирани, подчерта директорът на БЧК Виолета Радева. И всяка година разработваме брошурки, които тази брошурка е и на няколко езика, която съответно има за цел да информира гостите, било то български граждани или чужди туристи, които ползват Българското Черноморие и да ги предпази от рискови, които крият водните площи. Когато сме на плажа, това, което трябва да правим е да слушаме указанията на спасителите и винаги да се съобразяваме с техните препоръки. Моля гостите на бургаския плаж да не се обиждат, ако чуят звуков сигнал по тяхен адрес, защото разстоянията са много големи, вятъра е много силен и няма как да се държим по-любезно, някак да го кажа, по-любезно с хората, защото на големи разстояния сме и трябва със звуков сигнал да им обърнем внимание и чак тогава вече словесно да обясним какво да предприемат. Остава само да си пожелаем много слънчеви дни и добро настроение. Министърът на туризма Николина Ангелкова разпореди да бъде извършена проверка на плаж Иракли. Представители на Министерството на туризма направиха оглед на място на плажната ивица, който показа, че няма поставени плажни принадлежности и не се събират такси от туристите. Повод за инспекцията е разпространена информация в интернет, че на Иракли се събират пари от туристите за ползване на чадър и шезлонг. Докладът на служителите на Министерството от огледа на мястото показва, че разпространените снимки с табели с цени не са разположени на Иракли, а на плаж Вая, който е в близост до него. Ивицата там е отдадена под наем и има одобрена схема за поставяне на плажни принадлежности. Съгласно събраната информация, чадър и шезлонг се предоставят
предоставят на туристите срещу 6 лева за брой, а цената с включена храна и напитки е 36 лева. Предстои да бъде направено и заснемане на плажната ивица, за да се установи дали се спазва одобрената схема за поставяне на плажни принадлежности и дали са осигурени 50% свободна зона, но на мястото има поставени не повече от 25 чадъра. Съгласно приетите промени в Закона за устройството на Черноморското крайбрежие, Иракли е отделен като плаж за природосъобразен туризъм и на него се забранява всякаква търговска дейност, като ивицата не се отдава на концесия и или под наем. Държавата вече осигурила и водно спасяване на него, за да се гарантира безопасността на туристите. Изоставена раница вдигна на крак полицията в Слънчев бряг, съобщиха от областната дирекция на МВР в Бургас. В районното управление в Несебър е получен сигнал, че до един от хотелите има изоставена раница. Районът е бил отцепен, а изоставеният багаж е взривен с контролиран взрив. В раницата е имало пакет вафли, кърпи и пластмасова бутилка бира. В хотела почиват основно туристи от Израел. След атентата на летище Бургас, мерките за сигурност в хотелите, в които почиват израелски летовници, са засилени. Ислямска държава пое отговорност за атаката в Орландо, Флорида, при която 50 души бяха застреляни, над 50 ранени в гей-клуб. Новината беше разпространена от информационната агенция на групировката АМАК. Президентът Барак Обама нарече трагедията акт на терор и нареди всички ресурси на правителството да са на разположение на разследващите. Мъжът, който застреля 50 човека в нощен клуб в американския град Орландо, е работил като охранител в най-голямата в света фирма за услуги в областта на сигурността и е носил оръжие за изпълнение на служебните си задължения. 29-годишният Омар Матин е американски гражданин, син на имигранти от Афганистан. Компанията, в която работи, го е проверявала и не е открила нищо обезпокоително. Разследващите установява, че той е купил най-малко 2 огнестрелни оръжия през последната около една седмица. Според бившата му съпруга, той искал да стане полицай. Тя го описва като избухлив, емоционално нестабилен и психично болен. Служител на ФБР каза, че по време на нападението стрелецът се обадил на 911 и е декларирал принадлежност към терористична групировка Ислямска държава. Такава връзка обаче не е установена. Матин е бил разпитван от ФБР през 2013 и 2014 година за връзки с ислямски екстремисти, но не са били установени доказателства за престъпна дейност. Американският президент Барак Обама осъди случилото се като акт на омраза и обяви, че ФБР разследва стрелбата като терористичен акт. Италианската брегова охрана е спасила 1230 мигранти при 9 операции във водите между Сицилия и Северна Африка за изминалите 24 часа. С това броят на хората, извадени от водите на Средиземно море през последните 4 дни, става над 4000. Спасените бежанци от последното денонощие са пътували в 15 лодки. Топлото време и спокойните води доведоха до засилена активност сред мигрантите в опитите им да стигнат до европейските брегове през последните 3 седмици. Увеличава се и броят на загиналите. От началото на годината са се удавили над 2800 души. Това е с 1000 повече от същия период време през миналата година. 2 години след началото на строежа на оградата по границата с Турция, от която се очаква да възпрепятства наплив на бежанци към страната, стойността е възлизена над 102 милиона лева. Това обаче не е окончателна сума, тъй като предстои изграждането на още километри, цената за което ще се разбере след изготвянето на проектите. В началото на 2015 година правителството реши изграждането на оградата да се възложи на областните управители, за да може по-бързо да бъде построена. Оградата се строи и без обществена поръчка, след като парламентът промени закона. Депутатите допуснаха изграждането да става без търг,
тъй като оградата е обект от национална сигурност. Общата дължина на оградата по границата с Турция е над 132 км. В Бургаска област вече са готови 26 км ограда. Очаква се до средата на юли да бъдат готови още 32 км. Договор за изпълнение е подписан тази седмица и за още 9 км, като очакванията на областният управител Вълчо Чулаков са, че те ще бъдат изградени до 3 месеца. Планът му е последните километри да са готови преди дъждовния есенен сезон. До момента са похарчени 56 милиона лева за оградата в Бургаска област. От тях обаче са изплатени само 27 милиона лева, тъй като изплащането се прави на части. Предстои проектирането на нов участък от 61 км в областта. Все още има шанс за родителите да запишат децата си в летните занимални на общински детски комплекс. Повече свободни места има в училището по интереси за по-големите до 8 клас. Това съобщи в сутрешния блок на канал 0 Жани Любомирова, координатор на летния проект. При по-малките ученици местата са почти заети, тъй като те по-рано завършиха годината. Децата получават най-добрите занимания, без обаче да имат усещането, че учебната година продължава. В програмата на тези деца се включват занимания по занимателна екология, забавна математика, родна реч, компютърни игри, като задължително трябва да отбележа, че тези занимания не са за нови знания, а те са поддържащи и преди всичко забавни. Да. Така че децата да могат да се забавляват и да не се чувстват, че им отнемаме от лятната почивка и от ваканцията. През годината заниманията са безплатни, а летните такси са достъпни и много по-ниски от тези на частните организатори. Местата са почти изчерпани. Все още можем да приемем малко деца. И то предимно в училището по интереси. Идеята, първоначалната ни идея беше за това лято да направим различни видове школи по различни дисциплини в областта на изобразителното изкуство, науките, технологиите, компютърните игри и така нататък. Но в един момент се оказа, че за родителите на децата от първи до четвърти клас е много важно те да имат кой да се грижи за техните деца поне преди обяд. По-големите ученици се очакват след 15 юни, когато завършат годината. Те имат шанс да се запишат в школите по изобразително изкуство и английски език. По-големите ученици и те да се включат в школата по английски език. Също децата са в този порядък, 15-18 деца. Тук не искам да се плашат родителите и самите деца, защото в тази школа се поддържа нивото и много е важно за децата в тази възраст да затвърждават нещата, което са запомнили в училище, защото те много бързо така ги хваща ваканцията и започват да забравят, което е абсолютно нормално. Затова във всички занимания, които ние провеждаме, под формата на забавни игри, припомняме нещата, които са учени в училище и така, попълваме и някои пропуски, които са направени. Специалистите от школите на общински детски комплекс се ползват с отличен авторитет при родителите, тъй като имат дългогодишен опит в работата си с децата. Министър Василева и кметът Димитър Николов наградиха трима ученици от Бургаска област, отличени в инициативата Зелена олимпиада. Образователната кампания на Министерството на околната среда и водите се проведе в цялата страна, като в нея взеха участие над 7000 деца. Над 3000 ученици присъстваха на награждаването, което се проведе в залата на Държавна опера Бургас. Разделното събиране на отпадъци и опазването на околната среда е кауза, която присъства все по-широко в образователната система.
Да бъде меко означава много неща и в страните, от които ние се учим, темата за екологичното възпитание е така много, много важна и много на дневния ред на обществото и на образователната система. Редно е да бъде така и при нас. Бургаските ученици показаха, че също са наясно какво означава да си еко. Ами човек, който пази околната среда, събира разделно отпадъците и пази чисто. Да сме еко означава да не замърсяваме природата, да рециклираме, да се грижим за самата природа. Отличените ученици в Зелената олимпиада за Югоизточен регион бяха трима. Четвъртокласникът от училище Климент Охридски в Бургас, Кристиян Бачваров, който заради добрите си резултати в теста получи MP3 плеер. Аплодисменти и за родителите му, които са го научили, и за учителите му. Следващия награден в Зелената олимпиада бе осмокласничката от училище Никола Йонков Въпцаров в град Царево Мария Димитрова, която получи смартфон. А с чисто нов таблет се здоби Йоана Мирчева от град Карнобат, която ученичка в 9-ти клас в училище Свети Свети Кирил и Методий. Слоганът на екоинициативата е «Яко е да си еко». С това заглавие бе и забавният спектакъл на популярните водещи Димитър Рачков и Васил Василев Зуека, които бяха посрещнати с еуфория от публиката. Част от спектакъла на Зуека и Рачков включваше и участие на деца от публиката. Всяко едно от тях трябваше да сгъне пластмасова бутилка, за да я подготви за рециклиране. Първи, втори, менете капачката. Дигай нагоре! Трети, четвърти, добре! След края на състезанието и четиримата участници получиха награди. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Хубава вечер!